Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новините на регионална телевизия Добрич. Безработицата в Добричко бележи лек спад, съобщават от Бюрото по труда. 557 безработни в региона са постъпили на работа през февруари тази година. Най-много свободни места са обявени в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. Равнището на безработица в Добричко област през февруари е 12%, а в град Добрич 7,1%. Спрямо същия период на миналата година, безработните в Добричко област са с 1328 по-малко. Към днешна дата в Бюрото по труда са актуални 273 работни места. Сред висшистите най-търсени са медицинските кадри. За хората със средно образование има свободни работни места като електромонтьори и монтьори, продавачи, готвачи, кредитни специалисти и други. За лицата с основно образование са актуални 126 позиции, основно като шивачи и в туризма. Същото се отнася и до тези с начално образование. Българската агенция по безопасност на храните създаде работна група от експерти, представители на пчеларски асоциации и заинтересовани неправителствени организации за наблюдение на ограничената и контролирана употреба на два неоникотинови продукта за растителна защита. Припомняме, че разрешаването на употребата на тези инсектициди беше един от поводите за протеста на пчеларите днес в София. Предвид реалната опасност от провал на посевите с царевица и слънчоглед, двата продукта бяха разрешени с определени рестрикции и мерки за ограничаване на риска съгласно изискванията на Европейския регламент, съобщават от агенцията. Употребата на инсектицидите се налага поради нарастване на плътността на два икономически важни неприятели при пролетниците – сивият царевичен хоботник и телените черви. Ученици изработиха ръчна хартия в художествената галерия в Добрич. Те се запознаха с процесите на създаване на книгата и книгопечатането. Ученици от езикова гимназия Гео Милев се докоснаха до магията на създаване на хартия. В продължение на няколко месеца те се запознаваха с древната история и съвременните форми за работа с нея. Днес бяха практическите занимания за ръчно леене на хартия. Технология, която е на почти 2000 години, може би се знае, те научиха от предварителния етап образователния, че хартията е възникнала в Китай и от тогава до сега тя се прави по един и същи начин, като материала, разбира се, са дървесната целулоза, която се извлича както и тогава и сега от кората на дърветата. Последните години на 20 век от художници до голяма степен, така са проявявайки интерес към старите технологии, възраждат този метод за ръчно правене на хартия, а той самия е достатъчно артистичен и не случайно артистите проявяват интерес към него, тъй като самия процес от начало до края предполага творчество. Учениците се събирали отпадъчна хартия и днес изработиха ръчната хартия. Използва се и рециклирана хартия и вода, и след това от рамката водата се изтича и остава само хартията. После слага да изсъхне и така се получава индивидуален лист за всеки лист е различен. Самите нишки са различни, няма втори като всеки лист, който си направим. Можем да си го украсим с лищета, с нишки, всеки може да се го персонализира както си иска. Практическите занимания са част от работата по проект «История от хартия». Учениците се запознаха с процесите на създаването на книгата и книгопечатането. Гостуваща изложба показва народни обичаи и традиции, възстановка на ритуали, танци и древни техники за изработване на сувенири. Регионална библиотека Дора Габа е домакин на пътуващата изложба «Пазители и традиции» на фондация Работилница за граждански инициативи. До 14 април гости и жители на града могат да разгледат 20-те фотографии на тема «Традиции и обичаи в живота на българина». Снимките са дело на фотографа Радич Банев и са заснети по време на фестивала «Живо наследство», организиран от фондацията в рамките на едноимената програма. Те са запечатали български народни песни и хора, банатски обичаи и каракачански танци, възстановка на ритуали, демонстрации на древни техники за изработване на сувенири, кукли от царевична шума и други. Добрич е 11-то място, където гостува изложбата, като до момента тя е видяна от над 12 000 души. Програмата има за цел да възстанови, съхрани и предаде фолклорните традиции от различни региони на страната. Официалното откриване на изложбата ще бъде в понеделник от 14 часа.
С 5 златни, 5 бронзови медала и 2 поощрения се завърнаха певците на студио Сарандев от национален конкурс в София. Вокалният им педагог Елена Карабелева също беше отличена. С множество отличия се завърнаха талантливите певци на студио Сарандев от националния детски и юношески конкурс за музикално изкуство Орфеева дарба София 2016 в направление популярна музика. В големия форум участие взеха 14 изпълнители от певческата школа на Младежки център. Мисля, че се справихме много добре, защото имаме 12 награди. От 14 вили се певци, имаме 12 награди, което мисля, че е показателно. Имаме 5 златни медала и 5 бронзови и 2 поощрения. Последно време по тези конкурси винаги има много участници, защото много деца се занимават с поп-пеене. Има интерес към този жанр. Конкуренцията беше сравнително така на високо ниво, особено четвърта възрастова, където това са деца, които от години се занимават с пеене и са решили да го правят. Не са се отказали с годините и наистина имат много опит зад гърба си. Във втора възрастова група с 65 участника златни медали грабнаха Преслава Тодорова и Габриела Иванова. Пея от 5 години тук. И сега за конкурса. С какво участва там? С песента Каруза на Лара Фабиан и аз съм тук на Михайла Филева. Бронзовите бяха за Борислав Банков и Натали Георгиева. Аз изпълних песента на Лили Иванова За тебе бях и на Майли Сайрас Wrecking Ball. Ах, защо постъпи този джаз? Вижте ги до мене, те всички са гени. Всеки ме завида в този джаз. Трета възрастова група с 51 участника златни медали взеха Неда Александрова и Александър Петров. Занимавам се с пеене от 2-3 месеца. Радвам се, че успях да взема награда в конкурса. Това ми беше първият конкурс в студио Сарандев. Наистина се радвам, че обстановката беше страхотна, имаше голяма конкуренция и успях да взема награда, взех първа награда. Бронзов медал грабна Светослава Савова. Вече почти 2 години се занимавам с пеене. И това ми беше първото участие и се радвам, че успях да взема и някаква награда и да се представя на ниво. В четвърта възрастова група с 45 участника златен медал беше връчен на Симона Методиева. Представих българска песен «Преливи и отливи» на Михайла Филева и втората ми песен беше «Хаватуме» на арменска песен на Сирушо. Два бронзови медала за Стефани Маринова и Златомира Драголова. Отскоро съм в Сарандев и много се радвам, че имам тази възможност да пея тук. И аз взех бронзов медал в четвърта възрастова група. Изпях песента на Мариана Попова «Вървя» и «Summertime» в вариант на Мика Парис.
Аз съм ученичка в студио Сарандев от много време. С много награди. Да. Тази година започнах годината с добър старт и се надявам така и да продължи. С две поощрителни награди се завърнаха Антония Петрова и Елеонора Иванова. Спях на изчезване на Вена Цонева и Титаниум на Асия. Аз съм от студио Сарандев, казах вече от 3 години и нямам много опит, но за втори конкурс смятам, че това е много добре и съм доволна. На Орфеева дарба изпълних българската песен, беше Първи петли на Васил Найденов, а английската е на Алиша Кейс и Fine Got You. Вокалният педагог на студио Сарандев, Елена Карабельова, получи специална награда на церемонията по награждаване на отличените в четвърта възрастова група и бе връчен приз от Съюза на българските музикални и танцови дейци. Днес е Благовещение. Наричан още Благовец, това е денят, в който Архангел Гавриил възвестява на Дева Мария за това, че тя ще роди очаквания Спасител на човечеството, Сина Божий Исус Христос. Този празник се почита от всички християни, православни, католици и протестанти, утвърден в Православната църква през 7 век. На този ден се почитат майките, чиято закрилница е Света Богородица. Празникът съвпада с началото на пролетта и затова традиционно на трапезата присъства нещо зелено – коприва, спанак или лапът. Макар да е във Великия пост, поради своята голяма празничност, по изключение може да се яде риба. Пита смет се раздава на съседи и близки. Поверието е, че каквото правиш на Благовещение, това ще правиш през цялата година. С празника са свързани редица народни обичаи и вярвания. Днес празнуват всички с името Благо, Благовест, Благой, Евангелия, Ева, Евангелина и други. Честит празник! Това бяха новините на регионална телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете с прогнозата за времето. Повече слънце ви пожелавам в почивните дни. Динамично ще бъде времето през почивните дни. Още тази нощ облаците ще отстъпят и в събота до обяд ще бъде ясно и слънчево, но сравнително хладно. Ще духа слаб вятър от север-северо-запад, максимални температури около 7 градуса, минимални около 0. В неделя отново ще се заоблачи и в следобедните часове ще превалява дъжд. Ще духа лек южен вятър, но не се очаква съществено изменение на температурите. Максималните ще бъдат около 8 градуса, минималните около 2. Новата седмица ни посреща с повече слънчеви часове. В понеделник преди обяд ще бъде ясно и слънчево, като в ранните следобедни часове ще се развива купесто дъждовна облачност и са възможни слаби превалявания. През нощта отново ще бъде ясно. Осезаемо повишение на температурите обаче се очаква едва от вторник. Южнякът ще прогони облаците и ще бъде предимно слънчево с дневни температури около 13 градуса. Заповядайте в Пиано Бар Мелоди в хотел България в Добрич. Пиано Бар Мелоди ще работи за вас всеки петък и събота.
С музика на живо и най-добрите изпълнители купонът винаги е на Макс. Пиано бар Мелоди – вашето място за забавления. Резервирайте сега! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първа месечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.